война, жал никого не ще попари. Изгубих майка, а жена не найдох. Нямам и другари. Що стана? Рудния убиха! Рудния! И тялото му лежало там до вечерта, на бойното поле, на левия бряг на Струма. 10 години по-сетне във вестниците се яви едно съобщение, че гробът на Димчо в Демир Хисар, това вече беше в Гърция, бил заличен. Простият дървен кръст с името на поета го нямало. Махнат и изхвърлен. И тръгнахме да си го приберем. Братът на Димчо, Илия Дебелянов, писателите Димитър Подвързачов и Георги Райчев и моя милост Невена Бояклиева, артистка от Народния театър. Не бива да се забравя, де почива завинаги оня, който и днес буди вяра в нашето племе. Най-главно в неговата способност сред най-тежки страдания и при невъзможни условия да твори културни ценности. Та викам си да ви разкажа тая история, че като гледам сега как ги махате от учебниците един по един и все питам, дали не сте махнали и Димчо? Не сте, нали?